Много бавно се обличаш, аз влизам. Айде! Ти си бруталистка направо. Да си реална направо. И аз се обърни. Диетите имат резултат, само това мога да кажа, разбираш ли? Водиш се, няма ли? Макова, да видиш за какво става въпрос тук, разбираш ли? Трябва ли? Не, има още какво да се експертно желае. мнение ви трябва. Има още тук. Къде според теб има какво да се желае? Тук имаме, това искам да го прибера. Сега искам тази част. Тук искам да прибера. В смисъл, вече съм почнал горе-долу да се вкалявам. Тази част искам така да прибера. Искам малко се пооформя краката още повече. Какво питам? Не ме е интересно. Добре, така кажи, като лъж Изсъстяваме. 500 кубика. Защити ме, моля, кажи на телевизията, защото приятелите да може да чуе. Да ти кажа ли честно? Вчера разговарях Честно с какво него. мисля? Какво? В смисъл, аз не харесвам жени с големи гърди. Добре, моите не са толкова големи. Искам да кажа, че моите гърди не са големи. Те отговарят с Аз пък размер харесвам злати. с размер с рамената ми, защото аз от плуването, където тренирах и хамбала. Ти си тренирала плуване. Да. Да, бе, И не. аз обърня ти гърба. Ти верно имаш широк гърб, бе. Голям е гърба. И имаш много татуировки, които между Да. другото може ли да ми Да. кажеш, това е Да. майка ти Това е на майка ми, предполагам. да. Това тук. Това е едно перо, което много начало. Това е една татуировка, знае правата си. Тук горе са 3 думи, които характеризират мен самата. Кои са? Енергия, танц, сърце. Обичам да танцувам. Енергична съм и сърцето е за добрината ми и много съм вярваща и си татуирах един кръст преди 2 седмици. Преди 2 седмици, той Да. е нов. Нов е, да, нова татуировка е това. Тя си личи, че е леко нова. Да. Чакай само, това Know Your Rights. Нали това пише? Да, Какво означава? знае правата си. Защо? Тъй като Каква връзка? доста хора в България не се знаят правата. Българите са много такива хора мързеливи в отношение на това да търсят правата си, да знаят правата си, абсолютно всичко. И това много ме дразни. И аз може би заради това си мисля, че ние сме от най-нагъзаните. И който намине, той не е прикарал, нали, както се казва. Другата татуировка ми е тази. Това се направи, когато победих на Playmate, Венин Видевич, отидох, видях, победих. Това са думи на много голям човек, на Юлий Цезар, да. Що и подсказваш, само може да не Не, аз знам, сори. Откъде знам, може да не трябваше да видя това на... Другата Татуира татуировка, си която нещо и не знае какво е. Види на Обама. Добре, айде сега марш навън, да сложа другото, последното било да Има ли още? Аз искам Има да още го видя едно, да. 100%. Злати, готова ли си? Да! Влизаме. Да не ни стресираш нещо сега. Злати, ти си луда, заклявам се. Това ли ти е второто бельо? Да. Това ми е, когато искам да правя приятно. Много приятно. Аз чух тройка, когато искам да Не, правя. тройка не. Съжалявам, твърде голямо Ама между егоистично. другото, добре сте направили гърдите. Да, Искам да кажа. хубаво сте направили гърдите. И аз се много ясно. обърни отзад да го видим това. Много си секси. А това твой приятел после като го гледа, дали ще е приятна изненада? Няма. Не съм чисто гола. Да. Вие тук ще сложите едни звездички, нали? Но искам звездички да ги сложите. Звездички не Задължително. Звездички и червени нека да са. Я направо, за да ни улесниш Ето, така, направо моля да ти ми се. сняй така. Ще стоя. Стой, моля ти се, за да Да, ни улесниш. добре, така. Добре, и това правиш ли му такива изненади на Да, приятелите? правя. Смисъл за мен е много важно една жена да прави изненади на съпруга си, да го задържа по някакъв начин. Една жена трябва да се променя. Точно това нещо е заложено в нас жените, да го правим, така че не трябва да го правим. Много малко жени го правят. А за сметка на това аз го правя и независимо дали ще имам деца и така нататък и колко, аз ще продължа да го правя, защото на мен това ми харесва. Мен харесва да ставам удоволствие на човека до мен. Обичаш ли секса? Много. Тройки? Не, тройка не. Аз точно това тръгнах да му отговарям, че аз съм супер голям егоист. И... То на мен, аз нищо не съм питал за тройки. Не ще питам, не ще спирам да питам. Аз Това между казвам, другото че- май. Ти ли беше? Да. Окей, обърках вече фронтовете, съжалявам. Твърде голям егоист съм и не мога да се представя да си деля мъжа или пък друга жена. Няма как да стане. Знаеш, какво искам да те моля те облечи се, защото положението е гледай ме в очите, разбираш и моля ти се, Айде, разбираш и... обличам се. Облечи се и къде отиваме сега към студиото ли? Да, отиваме към студиото. Толкова ли бързаме? Много бързо. Много не тичаме направо. Окей. Много бързо, да. Какво не ти се получи? Какво ми се получи? Не знам. За сега всичко е... Всичко, което съм си нарекла, всичко се е случило. Аз съм горд собственик на... Горд собственик на
На себе си не знам. Не знам на какво съм собственик. Никой за нищо не е застрахован. Всичко се случва. Красива ли си? Не. Кои жени са красиви? Истинските жени, тези, които могат да съчетаят двата образа с сексапилност и елегантност. А ти от тях ли си? Да кажем да. Какво означава да си умен? Да си изиграеш добре картите и винаги да подхождаш в дадена ситуация правилно. Умна ли си? Надявам се, да. Всеки допуска грешки. Отиваме в студиото на Димитър Попов. Хаяс. Да, Хаяс, точно така. Та чалга е там ли идва? Не, чалга не слушам, иначе не е на чалгата. Айде, сега ще видим какво съм способна. Добре. Здрасти. Самочувствие ти имам с един гласови данни. Здрасти. Заповядайте. Здравей. Това е място, където написахме песента и... Абе ти написала ли си песен? Абе аз не съм. Ей, този човек тук от среща, той е написа. Той ли е отговорен за... Той е отговорен за всичко. Аз отговарям за това. Тъпи мутри с мераци. Тъпи мутри сме раци, абсолютно, да. Добре, Злати, аз не мога да не те питам, какво те мотивира изобщо да го направиш това? Ами аз много време искам да запиша песен и Митко така ме Добре, бутна малко като тотално. Николета, между другото. Не, като Николета, за какво? тя записа песен. Тя дует с Ванко едно и направиха... Ти си сол. Плюс това направиха някаква такава промяна на предишен хит с Ирина Флорен, нали така? Пък аз тук пея сама. Рапирам по-точно сама, така че съм соло го играя. Добре, де, какво те амбицира да го направиш? Не знам, искам. Харесва ми, да. Харесвам аз, харесвам R&B музиката. Винаги съм искала да бъда част от нея. Надявам се, че това парче се докосна до R&B музиката, не знам. Първи комплет. Почваме ли? Какво правим? Ти казваш, ти вършиш Аре, работа. почваме. Ти Тук кажеш да ми пуснеш музичка. Ще ти пусна. Иначе как ще запишеш? Айде, давай първия. Увлечени сме. Чай се взема текста, че между другото аз имам малко проблем на втория текст. Втория куплет. Втория куплет, да, от текста, защото съм много зле. Не мога да... Нали беше супер добра, сега какво става? Имам си аз Не някакви ги помниш ли проблеми. какво? Моля се, не ме е достатъчно обрусено. Напиши си ги по ръцете. Аз съм готова. Окей, с първия почвам. Първия почваме, да. Окей. Първия съм 6. Хора се опитват да ме спрат. Това е невъзможно, аз пътувам към върхът. Обичам да живея по ръба. По улиците предизвиквам, правя обърках се. Това ли беше? Аре, постарай се малко повече, толкова ли лесно се Ние според мен отказваш? те Моля се, не ме притеснихме. досвайте, защото... Ма толкова ли лесно се отказваш? Аре, дай пак. Айде пак. Какво? Не е лесно. Не е лесно. Аре, спокой се, направи си го да е. Какво? ти Тия тук си ме нервили вие. Направи не си добра, не знам какво. Давай съм се тук казала- на главата и искате сега да ме избиете някакви комплекси. Няма да стане, защото аз знам, че се справя. Чак сега, Давай. ти си водиш монолози в момента. Никой нищо не е казал. Монолога на Аз да Златка. кажа. Да. Много се досах. Някой телефон ще звънне след малко. Аре, пей. Айде, почваме. Хора се опитват да ме спрат. Това е невъзможно. Аз пътувам към върха. Обичам да живея по ръба. По улиците предизвиквам пета, правя лудница в клуба. Златото е едно и то е черно. Партито е мой адрес, кода е вечерен. Върхлитам като супернова. Всички искат Златка Димитрова. Защото ме да и отрова. Имам каквото искам, вземам каквото искам, правя каквото искам и го правя както искам. Мъжете мечтаят за мен. Момичетата си мечтаят да са като мен. Почина да се вживява добре.